Здравейте, аз съм Константин Драгов и повече от 20 години практикувам и преподавам дихателни техники и медитация. Дихателните упражнения са ми помогнали на мен и хиляди хора да се справим с стреса, отрицателните емоции. Всъщност, всеки от нас иска да бъде щастлив. Искаме да имаме добро здраве, прекрасни взаимоотношения, да бъдем успешни в живота си. Но ако има едно нещо, което ни спира в живота, да живеем в своя пълен потенциал, това е стресът. В днешно време забелязваме, че все повече хора преживяват паникатаки, депресия, високо ниво на тревожност. И повече от всякога става важно да знаем как да се справим със своят ум и отрицателните ни емоции. Точно тук на помощ ни идва дишането, защото то е ключът към контрола над нашият ум. Дишането също е основният начин, с който се зареждаме с енергия. А когато човек има енергия, той не преживява толкова много стрес. Също дишането ни помага да изчистим организма от токсините. За да помогна на повече хора да се справят с напрежението и стреса, направих специален безплатен онлайн вебинар "Силата на дишането". В него може да научиш повече за своето дишане, дихателните техники и да преживееш дълбоко състояние на медитация. Включи се в безплатният вебинар "Силата на дишането", за да научиш повече за себе си и да живееш своя пълен потенциал. Не пропускай тази уникална възможност и запази мястото си за вебинара още сега в линка по-долу.